ето Варненския плаж! Ето! Вижте, Джамбо, къде е! Поли, кажи здравей! Хело! Не, стате! Джамбо, няма да те пуснем! Въпреки, че има патенца там! Ето! Идва нова телевизия да снима! Здравейте, нова телевизия! Вижте какво е порутено всичко тук! Вижте в какво газим! Ето каманаците! Да? Ето, идва нова телевизия!